Силви, радост е, че имаме възможност да продължим с небесните послания и да запишем днес трета част. Едни послания, които виждам, че са изключително интересни за публиката, и аз благодаря на хората, които толкова много откликват с коментари под видеята, и така броя на гледанията също на тези видеа е огромен, за което много се радвам и което ми дава знак, че има нужда от тази информация и тези послания да стигат до хората. В първото послание, което беше наречено Надеждата, и второто послание Победа на светлината, имаше много изключително добри новини и изключително позитивни идеи, които да претворяваме за в бъдещето си. Сега обаче какво се случва с Божествения план? Върви ли така, както трябва да бъде? Божествения план, да, знаете ли, и на мен ми е много приятно, че продължаваме тази линия, защото тя е наистина божествена. Божествения план, знаете ли, човека има свойството да се колебае и съмнява и да иска нещата да стават по-бързо. Така и аз преди дни попитах Господи, кога ще стане еди какво си? И той ми казва, Силвинка, не бъди и ти като другите. Нали знаеш, че всичко върви по моя съвършен план? Снощи го попитах, кога ще стане еди какво си? И той ми каза, не дата, каза ми, когато си готова. А това готова е, когато ти израсне съзнанието. Тогава човек е готов. Порасна ли му съзнанието, тогава Бог почва да се проявява чрез него. Така че божественият план си за земята си върви, но по един много бих казала, не видим все още за мнозина начин, въпреки че наистина има толкова явни неща, които се случват и които няма как човек да си ги обясни по друг начин, особено нали, човек като мен, който наблюдава така в повече дълбочина процесите. Но просто Божествения план, какво се случва реално? Изпратил е, това е второто пришествие. Това, което в Библията описват като второ пришествие, е точно сега. И всички тези 200 милиона души, които аз наричам аватари, са на земята. И малко по малко Бог ги подготвя, работейки преди всичко с съзнанието им. Нали? Това е наистина най-важната промяна, която за един човек се случва и вече след нея се случва всичко останало. И чрез тези хора всъщност той помага на тях, променяйки съзнанието им, но вече чрез тях той работи и се разгръща плана му. И това са аватарите. Аз много често я използвам думата, още от преди Георги, разбира се, използва. Аватарите, знаете, има един такъв филм, който е също много прекрасен. И така, сега ми се иска малко да разкажа за аватарите, като тръгнахме в тая посока, защото наистина те са основната движеща сила на всичко, което се случва. Съзнателно и несъзнателно. Повечето все още несъзнателно. Наблюдавайки мои приятели, понякога си казвам, толкова усилия влага небето и все още някакси хората сякаш не са в час. Нали? Просто ми се иска така, да видя повече, но все още наистина това е една подготовка, бавно, постепенно, с, как да кажа, постъпателно. Бог работи и на всички не си иска, може би, да видим големите промени по-скоро и по-бързо, но това си един процес, който си има неговото темпо, той е колективен процес, така че няма как един отделен човек да го изпревари и той да израсне преди другите или нещо от този род да се случи. Просто всичко си е в плана и Йоан го описва прекрасно в Откровение. Просто си вървят нещата. Подготвя тези хора, подготвя и славянските страни, които са бъдещето на земята. Много хора, между другото, може би не толкова много хора, но имаше един коментар за това, че видите ли, защо нали само с славяните на тях помага Бог и славянските страни, а с другите страни нищо не се случва. Нали, случва се, но просто там нещата вървят малко по-бавно. Просто защото там съзнанията са, как да кажа, малко по-изостанали.
Докато тук Бог е събрал в славянските страни, събрал духовния, интелектуалния елит на човечеството. Мога да кажа смело, че изключвайки изявените учители като учителя, които нямат следващо прераждане, и други, разбира се, има Христос и други, сигурно има, поне за тях двамата съм убедена. Другите хора, които са били значими личности, оставили следа в историята на човечеството, са отново на земята и са концентрирани над 70% в славянските страни. И това са аватарите. Много хора не си дават сметка всъщност кои са и каква сила имат. И аз я откривам и ми е много, много интересно винаги, когато открия такава личност, която сега се е скрила в един на пръв поглед най-обикновен човек. Така че процесът си върви в цялата земя, като в 13-те славянски страни е малко по-изпреварващо. И при аватарите е малко по-изпреварващо. Реално първо Бог работи с нас, което беше един процес и продължава процес на пречистване и повдигане на съзнанието, който може да се каже, че е и болезнен. Това, за което Георги говори в интервюто за птичето, което се блъска в клетката, блъскахме се доста в все по-голяма и все по-голяма клетка, но клетка. Ще говоря за това след малко, защото наистина много интересно нещо имам като откритие, ще го споделя. И така, за аватарите, знаете или може би не знаете, но има 13 принципа, божествени принципи, около които се гради, около които е създадена работата, с които работи цялата Вселена, и ангелската, и божествената, и материалната. Всичко е построено по тези принципи. Всеки един принцип си го представете като един лъч, който излиза от центъра, и това е, да кажем, Бог, Твореца, и от него излизат тези принципа. Тези лъчи са запълнени с живот и съдържание. И това са светлите духове, които работят за този принцип. В момента с земята и с аватарите работят духовете на истината. Реално какво се случва? Божествено лечение, принцип след принцип, светлите същества, които отговарят за всеки един от принципите, работят, пречиствайки, освобождавайки определени неща. Да кажем, предишният принцип, който работеше, бяха Михаилите. Те работят с принципа на любовта и когато работеха те, късахме връзки. Връзки, които те свързват с недобри хора, с тъмни Григори, с ниши съзнания и така нататък. Реално в това са специалисти и може би към 2-3 месеца основно за това светлата сила работеше. Докато сега работят духовете на истината и очаквам този процес да завърши в Деня на свобода, който, както го наричам, 22 светлата огледална дата, 22 февруари 02, 22. Така. Учител е казал, че последен работи принципа на истината и го е сложил на върха на пентаграма. Но над върха на пентаграма е образа на Христос. И всъщност това вече е наистина 13-тия принцип, който образа на Христос олицетворява. Това е принципа на божествената любов. Това е най-висшия принцип и той ще е последния, който ще работи. Очаквам и по него работата да завърши някъде до пролетното равноденствие. И знаете ли колко е интересно в контекста на това, което Георги каза за клетката, че истината ще ви направи свободни, казва учителя. Духовете на истината, когато човека се пречисти всичко, което го ограничава, а точно това правят те, премахват ограниченията, които пречат в една или друга посока на човека да се развива, истината ще ви направи свободни. Всъщност истината дава ключа за клетката. Така, но това не е абсолютната свобода. Ще ви направи свободни, но не абсолютно свободни. Абсолютно свободни е вече когато ти дадат и ти покажат и вратата. Тоест се отвори светлия портал за теб и ти кажат, ето портала, имаш ключ,
Свободен си, човече. Това наистина се случва, когато имаш чистотата, имаш израсналото съзнание, когато си готов, както ми казва татко, тогава, нали, нещата се дават. Нямаш ли го това, нали, ти си все още в ограниченията. И така, значи има 13 принципа. Най-висшия е божествената любов. След това имаме 5 основни принципа. Истина, любов, мъдрост, справедливост и добро. Нали? Като е интересно, че духовете от лъча на божествената любов са единствените, които горе имат човешки образ. Изглежда така, както изглеждаме ние тук. Като, нали, има човешки образ. Всички останали 12 принципа и съществата, които работят за всеки един от тях, имат образ различен от човешки. И това много хубаво е изобразено в египетската митология. Винаги, като бях малка, много съм се чудила какви са тия същества, много са ми били странни. Нали, има птици, има най-различни образи, маски ли са сложили, какви са, какво изобразяват. Реално, всеки един от лъчите, светлите същества, които работят, нали, под този лъч, имат облик. И така, значи, ако елохимния лъч или лъча на божествената любов, както се нарича, това са същества, които работят за този принцип, приличат на хора, това са най-висшите същества в Вселената. Нали, най-висши от тях, разбира се, е Христос, който работи за този принцип, но той работи за всички останали принципи. Нали, така? Всеки един от великите духове не работи само за един принцип. Той има повече отговорности. И всъщност точно това е задачата на елохимния лъч или на лъча на божествената любов. Те участват в работата и на другите лъчи. Един вид те са шефовете. Тоест, нали, просто те са по-израснали, еволюирали съзнания, които участват в процесите, които се случват при нали, другите лъчи на сътворението. Лъчи на сътворението, така още ги наричам. Елохимния лъч или лъча на божествената любов, това са белите конници. Един, който е елохим, от най-висшите елохими, изобразен като белия конник, който все още е с маска, не е напълно свалена маска и затова хората все още не могат да го видят. И го виждат или като Христос, или като учителя, сменя си образа, не могат да го видят точно кой е. Не е дошло времето, сигурно след 22 март ще дойде това време да почне да го виждат хората. И с него има 144 000 конници, най-висши същества, от средната част на елохимния свят същества. Така, общо взето това е този лъч най-важния. Мога да ви кажа, че преди години, освен Георги Изворски, нямаше нито един друг човек от този лъч на Земята. Просто в последствие, чрез вселяване, се появиха всички тези най-висши духове на Вселената. Следващия лъч – истината. Истината, хората или светлите духове, които са от този лъч, горе изглеждат като птици, най-различни. От най-големия, който е най-висшия дух, който в египетската митология е изобразен като бог Хор, който има глава на орел, и той наистина е дух, който прилича на орел, най-висшия от духовете на истината. Реално те работят точно за това, за свободата на човека, късат веригите, премахват въжетата, премахват змиите, които са, нали, ограничили човека в някаква посока. И така, отцветени в синьо, винаги когато те работят, се появява синкавият цвят. Следващия принцип – любовта. Тук са Михаилите, войните на любовта. Обикновено в пурпурно-червен цвят, това са прословутите червени конници, или лилав, към лилаво, розово-лилав цвят. Когато те работят, ясновиждащите го виждат. Казах, те реално помагат за много неща, подсилват имунната система на хората, прекъсват ограничаващите връзки, които човек си е създал с кармата си към един или друг човек или егрегор. И за много други процеси.
помагат за защитата и така нататък. Те имат доста близък до човешкия вид, но как да кажа, както и духовите транспортьори, понеже съм ги виждала в невидимото, прилича на човек, но има нещо, нали, лицето е човешко, но има нещо в тялото, което не е точно човешко. Не мога точно да го кажа. Има нещо, което е малко по-различно. Така, мъдростта. Тук са много интересни духовете, които работят за мъдростта. Те са няколко вида. Тук са духовете на смъртта, духовете на безсмъртието, духовете на мъдростта, които участват в процесите на мъдростта. Процесите на мъдростта са, да кажем, чисто свързани с този принцип. Телепатията, които отговарят за телепатията, които отговарят за концентрацията, синтеза, способността да синтезираме, да анализираме, които отговарят за достъпа до базата данни, изворите и акаша. Това са наистина три сфери, до които особено изворите, мога да кажа, че най-висшият дух може би ще има достъп до изворите. Това е информацията за всичко случвало се някога и някъде в Вселените. Нали? Просто имаш ли достъп до изворите, както да кажем има учителя, който е елохимът на мъдростта, реално той дава този достъп, той разбира се го е имал, знаеш всичко. Знаеш как е устроена Луната, какви неща, всичко. Просто трябва да зададеш въпрос и информацията потича. Така, акаша, нали, също това е знание, което е свързано с мъдростта и вече зависи човек дали в миналото, настоящето или бъдещето има достъп. И базите данни касаят технологиите, до който, да кажем, Тесла е имал много добър достъп и е свалял информация от базите данни, които между другото изглеждат като един огромен компютър. И да, същества свързани с техниката отговарят за тези процеси. И това са духовете на мъдростта. Не съм ги виждала в астрала, точно как изглеждат. Всъщност виждала съм ги. Това са бледите конници. Бледите конници, специално духовете на смъртта. И съм ги виждала, и съм ги чувала. Човешки силует, но пак има нещо, което не е човешко и е страховито, бих казала. Конете ми издават наистина доста така остри звуци, проницателни. И да, това са всъщност бледите конници. И не е много приятно да си има човек работа с тях. И това е безсмъртието, което дава светлата сила на аватарите. Просто се прекъсва връзката с бледите конници, с духовете на смъртта. След това имаме принципа на доброто, които горе изглеждат като бели дракони. Това са духовете пазители. Казвам дракони, но не си представите някакъв страшен звяр. Много симпатични, с една такава някак обла физиономия, така много усмихната, много мила. Това са духове пазители, които пазят, може да пазят отделен човек или цяла територия, или цяла България. И вече зависи, да кажем, най-висше от тях, той пази цялата земя. Огромно същество. Нали? Огромно същество. Ще спомена и още няколко принципа. Принципа на приемането. Тук са духовете на времето, които са черните дракони. Наистина изглеждат като черни дракони. Ако сте виждали такива стали календари, често там има изобразени дракончета. Не е случайно. Просто тези същества. Но тук всички изглеждат като хора, нали така? Всички, но духа горе има друга форма. Не е човешка.
Така, духовете на времето, тук са и духовете транспортьори, също към принципа на приемането и съгласяването, защото този принцип дава способността да се ускорява времето и духовете транспортьори, които отварят порталите и помагат за транспортирането на душите в Вселената, те реално работят чрез ускоряване на времето. Виждала съм такъв дух горе. Той беше едно огнено същество, как да кажа, с доста непоколебимост имаше в него. Такава една, която, нали, знам ли, сякаш ние, които носим повече човешкото в себе си, сме по-деликатни, по-финно устроени. Докато там имаше, просто върши се работата, чупи се какво трябва, махат се неща, правят се портали, няма, нали, едно свистене във въздуха, много, много бързо движение. Така. И още един, състраданието са жълтите дракони или бледите дракони. Умереността са природните духове. Природните духове са същества, които участват във всички процеси на материалната вселена. Когато човек се сприятели с тях, той получава свобода. Наистина, това е първата стъпка на свободата. Какво е това нещо? Значи нямаш вече никакви ограничения от природата. Тя ти съдейства в абсолютна степен. За каквото и да помолиш, за каквото и да поискаш, ти имаш абсолютното и съдействие. И това са същества от елфчетата, троловете, всички тия приказни същества, които се грижат за материята, до най-висшите духове в елхимния свят, нали, които мога да кажа, че най-висши от тях е Богородица била. Тя може би вече е в елхимния свят, но тя е била такъв дух, силно свързана с природата, с материалната вселена и всички процеси в нея. Те също, нали, знаете, от това, което е рисунките на природните същества, те нямат също точно човешка форма. Като драконите, които споменах, ако забелязахте, има 4 цвята. Това са помощниците на конниците. Бледите, черните, червените и белите конници си имат същества, които им помагат на животински души, по-точно не на животински души, а на духове, управители на животинските души. Защото както нали, аз ги изброявам, те управляват човешките души, тези, нали, по презумпция. Но животинския свят също си има духове управители. Там стигат до престоли. Най-висшия дух управител на животинския свят, което между другото е Бастет, това е един от престолите, това е дух управител на животински свят. И такива духове управители са с аватарите като техни помощници. Кучета изглеждат като кучета, но това е дух, това не е животинска душа. Кучета, котета, орли и драконите. Драконите са наистина много силни, много мощни и много ни помагат. Включително и съм яздила такова същество. Те са много любвеобилни, много обичат, много държат на любовта на ездача си и много жертвоготовни също така. Просто трябва да ги опитомиш, като всичко, с любов. И това са аватарите. Има, разбира се, и други принципи, които да не ставам, може би, твърде подробна, но съм убедена, че за хората, които са карали божествено учение, лечение, понеже тази информация не съм я давала в обученията, ще бъде полезна. Може би и за другите хора, защото това е невидимия свят, нали? Това е абсолютната реалност, която тук... И другото интересно са хората, които, нали, долу аватарите вече. По някакъв начин има нещо, което аз като видя един човек почти веднага го определям от кои е. Просто да кажем, духовете на смъртта, тук са хора, които са обикновено с доста бяла кожа и доста тъмни очи. И обикновено имат карма с смъртта, самоубийства, убийства и така нататък. Минават през тия опитности.
Има нещо, което става но като цяло. Примерно, работил съм с хора, те си приличат на птици. Имаше един ден, почти само такива идваха при мен. Тогава реално работеше истината. И някак много подобни хора. Аз си мисля, че на времето учителя е обикалял България. Знаете, той е правил такива изследвания на лицата, на черепите, на българите, може би изучавайки ето тези неща. Защото хората изглеждаме еднакви, но всъщност сме доста различни. Правилно ли те разбирам, че, да кажем, давам пример със себе си, ако, примерно, аз съм аватар и съм, да кажем, от лъча на умереността или на състраданието, примерно, това означава, че една много малка частичка от духа, който се грижи за принципа на състраданието, работи чрез мен, съответно работи и с мен. Тоест това означава да си аватар на това земното ниво, което ние разбираме. Защото на един обикновен човек, като му кажеш ти си аватар и той казва, всъщност това какво сега, какво трябва да правя? Ти си просто частичка от духа на този велик дух и от душата на този велик дух. И основно той работи и със съзнанието ти. Тези промени в съзнанието, това също го наричат в езотериката монада. Това ти е монадата, това ти е духа, от който ти си част. Твоята душа е част от него, твоя дух е част от него, може би твоето съзнание е част от неговото, но то израства. Той е тук на Земята, за да премине през еволюцията. Както и духа и душата също израстват. И така. Доколко аватарите имат отговорност за процесите, които се случват на Земята, или те просто са едни проводници и светлата сила каквото реши да прави? Имат отговорност чрез всяко свое действие, бездействие, молитви и всичко, което правят. Защото има едно нещо, което се казва ора et labora. Това е в... Моли се и работи, Моли се и работи, да. Просто ми избяга думата. Какво имам предвид по това, като го казвам? Ора et labora. Да кажем, ще ви разкажа един мой ден как минава. На пръв поглед най-обикновено. Почиствам различни неща, грижа се за цветята, да кажем. Ходя до града или нещо пазарувам. Ще кажеш нищо, Нищо не правя. Казвам си молитви, разбира се, това е основното, но говоря за действията. Или пък няма кой знае какви действия, има и такива дни. Но тези мои действия отключват процеси, които духа горе работи за тях. Работим не ние, работят духовете горе. Ние присъстваме. И чрез молитви, и действия, и бездействие правим така, че те да работят горе. Защото каквото е долу за посветения, това е горе. Каквото е горе, това е и долу. Това, че аз долу почиствам, да кажем, къщата, това означава, че в момента горе духа, от който аз съм част, работи за чистотата. Пречиства някаква карма, работи за някакви такива процеси. Аз съм ги наблюдавала. Особено когато пък казва, когато се съберат няколко души в мое име, там съм и аз. И тогава вече се събират не само хората, аватарите, но се събират и духовете, които са всъщност част тези хора от тях. И тогава енергията става много мощна. Не знам дали сте забелязали на наши беседи какво се случва. Просто е такава концентрация на светла сила на мястото, че много от хората не могат да издържат на тази мощна енергия и спят почти през цялото време. Като аватарите, може би трябва да спомена и какво ги отличава от човешките души. Преди всичко добродетелите. Може да е една добродетел, да кажем, човека е много трудолюбив или е много справедлив, държи на справедливостта. Пропуснах справедливостта. Да. Много важен принцип и духовете, които са от него, това са реално черните конници, господарите на кармата. Като те са много интересни, имат си специализация и тя трябва да ви кажа, че доста наподобява на нашата съдебна, въобще на съдебната система на Земята. Има си от тях същества, които записват грешките на хората. Тях съм ги виждала като едно око, което се появява, или един човек, който държи далекоглед. И седи и те мери, и те брои, да види, ти какво... Значи това око, което изобразяват тук и там, в триъгълник,
Всевиждащото око, това е окото на справедливостта. Това съм категорична, както и пирамидите са съоръжения на справедливостта на Земята. Те затова и са такива малко острички. Не чак толкова хармонични, бих казал, за разлика от божествената форма, която е на виделейките. Разбира се, и те са добри, но просто си имат по-друга функция. Значи има такива. Има, които мерят кармата с звездничка. Има, които дават амнистия. Нали, когато при мен се появи дух на амнистията, много се радвам, защото знам, че за аватарите е дошъл момент за един голям част от кармичните дългове да бъдат отписани от книгите на господарите на кармата. Има съди. Значи да си имаш работа с съдия и да нараниш, не дай си Боже, съдия, както сега Люк Монтание, нали, имаше някаква ситуация, която не е съвсем сигурно как си отишъл човека, дали е изцяло от естествена смърт. Той от господарите на кармата дух на съдия, който мога да ви кажа, че отсъди вече за бъдещето на медицината и на науката в този и вид. Нали, специално медицинските изследвания и неща. Така че там си е една огромна... Както всеки лъж, една огромна иерархия, аз споменавам доста така бегло нещата. Значи това си представете огромно разнообразие. Вчера публикувах една картинка, която, нали, беше наситена с толкова много същества, нали, които са всъщност около човека. Малки, големи, по-големи същественца, както аз им казвам на малките. И така. А какво отличава всъщност аватарите от човешките души? Да, затова тръгнах да говоря. И значи аватара си има просто някаква развита добродетел. Има си развита добродетел. Не, че човешките души нямат, но просто е в по-слаба степен. По-слаба степен е. И човешките души, това е съзнанието, разбира се. Израсналото съзнание те кара да си справедлив, да си добър, да си милосърден, да се стремиш поне към това, докато, нали, по-нишето съзнание човек все още или се колебае, дали към светлото, дали към тъмното, или е изцяло в порока, както много хора са си изцяло в порока и смятат, че това е окей и ще си остане така. Няма да си остане така, мога да ви кажа, защото аз тръгнах да говоря за това. Първо, светлата сила работи с аватарите. Сега вече работи с пета раса човешки души, пробудени души, които може помага и това ще бъдат пробудените души, които ще бъдат спасени души. Започва подготовка и с другите души. Много хора са ми питали, добре, ние сме добри, стараем се, гладуваме, правим пости, молим се. Какво ли не правим? Все ние понасяме ударите и шамарите на господарите на кармата. Ма казвам ви сега, за да се пречисти нещо, то трябва да се прояви. Ма няма как да се пречисти без да се е проявил. А то се проявява, за да научиш някакъв урок там. То не е така случайно, нали? Това е си един урок и си е част от процеса на израстване на човешкото съзнание. Но аватарите имат по-лека карма в сравнение с това, което са душите, да кажем, от втора раса. Просто за да се отключи кармата на душа от втора раса, каквато са много голяма част от политическия елит в момента, дето казах, хора, които са си в порока и смятат, че това си е окей, и даже го демонстрират, което наистина много интересно. Да не коментирам наистина, защото има много интересни такива неща, които, да не влизам в злободневни теми, но там кармата е много тежка. За да се прояви тая карма, светлата сила работи повече. И заради това става така, че на наглед светлите и добрите уж не им върви, всъщност те минават през пречистванията и през трансформациите. При другите този процес е започнал или още не е започнал, или е започнал в някаква много минимална степен. И, как да кажа, господарите на кармата още не са си влезнали във владение там. Защото просто демоните и съществата, които тия хора носят, са невероятно тежки. И за да се прояви такова нещо, е нужно доста повече работа.
Такива неща, малко от кухнята на господарите на кармата, но реално, работейки с кармата, работя доста години вече помагайки за пречистване на кармата на хората, реално те помагат за това. Нямаш ли връзка с тях, няма как да помага за такова нещо. И затова и много добрите лечители на света са реално господари на кармата, защото те имат силата да дадат амнистия. И като се даде амнистия, болестта вече много бързо след това отшумява. И така. Силви, когато си говоря с теб, се чувствам като в една приказка, защото нещата, които разказваш, понякога за ума ми са на границата на реалното и на илюзията, както в приказките, и магичното се преплита с ежедневното. Много е интересен този така синхрон между видимо и невидимо, който ти правиш. Да, има някакъв такъв елемент, който прави нещата вълшебни. Доколко описаното от Йоан в Откровение и това, което се случва в момента, се е случвало и друг път в историята на Земята, може би? Или на Вселената? Да. Това е темата, която е също много интересна и тя се казва великата неповторима повторяемост. Хем е подобно, хем е почти същото, но е различно. Реално едно и също нещо се случва периодично на Земята. Сменят се, разбира се, действащите лица, защото тези, които са били, вече са израснали и може и да не се появят пак. Но това, което в момента става, е началото, де-факто, защото до сега са работили 13 духа през последните 26 000 години. 13 велики духа са слизали, горе-долу на 2000 години слизат и всеки път сценария е доста подобен. Всеки път, както Христос. И предишните преди него са били убити, разпънати по доста жесток начин. Дори ситуациите в живота, нещата, които той и Магдалина са преживяли, са доста подобни с това, което се е случвало с Орфей, Евридика, това, което е преживял Орфей, гонили са го, знаете ли, изгонили са го от тракийските земи, той търси прием в Гърция. Много подобни неща има. Идеите, които тези същества свалят, са също много подобни. Всеки път се пише Библия и всеки път хората я преиначават и всеки път словото някак си остава, така минава. Ето и сега виждам във Фейсбук какви ценни неща и някак си се размиват между всеобщите писаници, нали? Но духът реално работи чрез словото, така че това не е чак толкова важно. Достатъчно е да премине през 5 или 10 съзнания, за да заработи материализацията и това, което е закодирано в словото, да започне да работи. Това е един от начините, който работят аватарите и основен. Чрез слово и чрез материализация. Сега ще ви кажа за материализацията. Материализацията, аз съм говорила много пъти, но това е нещо, което наскоро така също достигнах. Една жена идва при мен и казва, всичко, което сега се случва, съм го виждала в сън. Което напоследък много често вече забелязвам, че хората, които идват, всичко ми е много познато. Това, което разказва, това, което някак съм го виждала и хората съм ги виждала. И всъщност разбирам, че с много от нас светлата сила прожектира в съзнанията ни, докато спим, картини, особено при материализаторите. Когато през съзнание на материализатор премине определена идея като картина, това често се случва на сън, човек дори не си го изпомня. След това, понеже той е материализатор, това може да се случи с него, но може да се случи някъде по земята. Зависи каква идея светлата сила е свалила по този начин. Реално по този начин се въплъщават идеите, които Бог иска да почне да работят на земята. Но това е един пример, нали, как тези така наречени дежавюта. Дежавютата не са нещо от предни прераждания, както преди аз съм си мислила, нещо ми е много познато, може би някога съм го преживяла или тая душа някога съм е срещнала, а установих, че нещо ето в този дух. Може да има и от преражданията, но мисля, че е по-рядкият вариант, по-честият е този. Нали? И аватарите по този начин работят, а материализаторите от аватарите са наистина много.
Тоест, докато спят, някои си го спомнят, както тази жена каза, почти също. Същото си говорим, също. Всичко ми е безкрайно познато. И тя си го спомняше този сън или това видение, съновидение. Но повечето хора не си ги спомнят и след това казват, вау, това ми е много познато, нали? По някакъв начин ме докосва. И другия начин е Словото. Това е най-великото оръжие на светлата сила. И то работи. Словото на учителя работи. Достатъчно ми е само да прочета. Понякога имам въпрос, имам и негова книга, която отварям. Моментално е с отговора. Отговора за човека, който ме пита нещо, който е при мен, отговор за мене. Същото е със Словото, което работи чрез нас. Същото е и с Библията, ако човек, нали, има връзка с Словото. То просто материализира. Както, нали, когато имаш дарбата материализация, същото е и със Словото. Прочиташ нещо, то преминава през съзнанието ти. Да кажем, ще ви кажа разликата при мен и Георги. При Георги Словото работи, когато той говори. При мен работи, когато възприемам. И когато говоря също. Но когато възприемам е по-силно. Всичко, което аз чувам, заради това ми е филтрирано. Какво да чувам, какво да виждам. Не ми се дава да гледам телевизии, защото всичко, което аз виждам, започва да се случва горе. Духът започва да работи за това. Разбирате ли? Това е материализацията. Духът, с който имаш връзка и с всички същества, с които успял да създадеш връзка, колкото повече са, толкова по-силно нещата работят. И ти ставаш абсолютен материализатор. Ти в началото спомена за славянските страни, за това, че така в тази част е концентриран духовния елит на света или на земята, да кажем. В България има ли тази предполагам, че концентрацията е най-силна? В България концентрацията е най-силна, защото тук най-силно е работило Словото. И по времето на Орфей, и на Дионисий, и на Христос, и на Учителя, и сега. Просто на този език е слизало Божието Слово не веднъж. А и преди това има, които съм ги проследявала. За Омоксис също. Много висш дух, чрез който е работил Христовия дух. И това е наистина земята на Божественото Слово. Самия език има специална вибрация, която нали, новата вавилонска кула, която се строи в момента в биокомпютъра, централния на хората на бъдещето. Реално това е новия език, който ще говорят всички и той се създава на основата на трако-българския. Но това е въпрос на години, най-вероятно ще го видим. Та наистина България Бог я носи в сърцето си, в душата си и в ръцете си. Но както на индивидуално ниво, това, което казах, че видите ли, нали, ние сме толкова добри, пък на нас нещо ни куца. Същото е и на национално ниво, защото там работим пък с националната карма. Пречиства се кармата. Да, обаче се и проявява. Нещо се случва в този ден, за да се пречисти и така. Но аз споменах предния път за 3 защити, които се правят на България, славянските страни. Оказва се, че те са 13. И продължава процеса по тия защити. Сега ще ви кажа за какво са тия защити, защото и за това четох коментар. Ма чакайте малко, за какво ми говорите вие? Аз нямам пари да си платя тока, вие ми говорите за България и защитите. И какво ме интересува България, има ли защити? Въпросът е обикновения човек, какво се случва. Значи това е едно наистина ограничено мислене, което всичко е свързано. И горе, и долу, всичко е едно. Няма нещо, което да кажеш, аз с моя ток, аз съм специалния. Значи ти, щом си стигнал до нивото да те интересува твоя ток само единствено, остава си на това ниво. Тия защити са наистина много важни, защото процесите, които тепърва ще започнат, а те са свързани и с катаклизми. Без тая защита, изливане на чашите. Аз казах, че плана си върви по откровения на Йоан. Чашите все още не са се изляли. Когато се излеят чашите, първата и така нататък, това е енергия, която е доста унищожителна. И тая защита на България и славянските страни ще помогне тук нито да има вредни влияния на Слънцето, каквито вече виждаме в Австралия. Сега ще ви кажа, между другото, за Луната. Наскоро бях на Луната и я наблюдавах отвътре как живеят съществата там и как работят.
И ми показаха всъщност съоръженията, за които работят. Това е едно като огромно огледало, което е вдлъбнато навътре и то е като един мощен отразител на космическата енергия, и слънчевата, и космическата, която може би няма да е толкова полезна за Земята, ако премине. Просто Луната пази Земята. Има и други функции, за други неща работят, но това бих казала основно нещо. И мога да ви кажа, че при последното падане на сателитите на Мъск, този щит падна. Тоест, светлата сила вече започва да работи и за такива неща. Нали ще кажеш, това, ние нали сме добрички, как е възможно такива неща да се случват? Ама слушат се, вие сте нарушили природните и божествени закони, няма как да не се платят тия сметки. Защото в момента светлата сила занулява кармата и сметките се плащат. Ами знаете ли, че от 2000-та година Слънцето е увеличило до тук интензитета си 2,7 пъти. Затова е глобалното затопляне. Не защото, нали, то е следствие, разбира се, на човешкото съзнание, което изостава. А хората си мислят, че ако ограничат не знам си какви неща на физическо ниво, ще решат проблема с глобалното затопляне. Този проблем може да се реши само когато се промени съзнанието на хората. До 2030, около 30 година, 32 интензитета ще бъде увеличен 7 пъти. 7 пъти, сега е 2,7 пъти повече, отколкото в сравнение до 2000 година. Това са глобални процеси. Аз съм говорила за глобалните процеси, които без тази защита, която сега се прави, плюс това, че се работи за колективния имунитет, така да го кажем, на България, този процес още не е завършил. Но просто много неща изглеждат подобни с това, което се случва в други части на света. Аз съм говорила за това, но те са съвсем по-мекотени, по-леки. Да кажем, вируса, който сега наричат Омикрон в България, е един съвсем лек грипен вирус. Затова много хора вече говорят, това го знаехме още в самото начало с Георги, че това ще бъде една най-обикновена хрема в България. Затова няма хоспитализирани или тия, които са, може би се задържат малко изкуствено, но това няма да продължи безкрайно, нали, това е ясно. И така, най-вероятно и следващите вълни, които нали, ще се работят по света през България още известно време, предполагам до 22 марта, ще се усещат по някакъв начин. Но честно да ви кажа, за сертификата знаех, че ще падне още края на януари, той почна да пада в различни точки на света. И ще ви кажа и още нещо. Влезнах в ума на някои от хората, които стоят зад това, не знам точно кой. И казах, защо пада в Великобритания, нали, мерките, какво се случва там? Отговора беше, робите трябва да работят. Робите, които са вече с завладяно съзнание, вече няма защо да, нали, могат вече да работят. Така. Такива неща, нали, ние сме част от тия неща и може би трябва да си ги говорим и тях, не знам как звучат тия теми. Аз мисля, че темите звучат абсолютно в баланс на нещата, които се случват в света, защото човек в крайна сметка дори да носи една малка частица от един велик дух, ние живеем на Земята и имаме нашия земен ум, в който имаме нужда да си обясняваме събитията, които се случват около нас. Да, смятам, че това е наистина важно и може би заради това небесни послания се радват на такъв успех, защото хората намират отговори на наистина много пряко касаещи ни въпроси. Тогава да завършим интервюто с въпроса от тук на къде? Какви са нашите преки задачи, които да свършим от тук нататък, за да подпомагаме процеса на доброто? Това е, нали, така общо да се каже за всички. Не знам дали бих могла да кажа. Да видим какво ще каже татко. Какво? Наистина да си пожелаем с силата, която Бог ни дава, с ключа на свободата, която ни дава.
и с посоката, която съм убедена, че ни води към светлия портал и светлата врата, която ще ни изведе от всички тия ограничения, за да можем, излизайки от ограниченията на матрицата и на ограниченото човешко съзнание, което все още работи в нас, да си свършим истинската работа, за да помогнем наистина Земята да стане едно свето райско място. Всеки с неговата сила. Много важно нещо са колективните молитви. Изключително важно. Всеки път, когато правим колективна молитва, каквато сега на 22-ри, ще имаме послание към Духа на Божествената свобода. Това е преломен ден. Преломен ден, който правим наистина скок в съзнанието и в еволюцията. И така, живи, здрави, благословени, не трябва да забравяме, че Бог е до нас и наистина лекува раните ни, грижи се за нас. Дори в най-така гъстата тъмнина, в която съм влизала, защото съм влизала в наистина места, които трябва да имаш много голяма сила, за да можеш да минеш през такива места. Нали, тая подкрепа, тая светлина до мен е нещото, което там трябва да ни е фокуса. Просто Бог е с нас. Това е абсолютната истина. И Бог е любов. Бог е любов. Отскоро работи с Инзола. Инзола е тази велика субстанция на любов, която духа, от който човек е част, говоря за по-висшите аватари, се излъчва към сърцето му. И както Георги е писал, това е една сила, която наистина променя. Ето сега ще ви дам пример. Тая сутрин се сещам за моята коте Белинда. Но вече с любов, по съвсем друг начин. Не ми се беше случвало. Да кажем, за хора съм си мислила така с любов и се насълзявам от любов. Ама към котето не ми се беше случвало. Обичам си го котето, но чак до сълзи, нали, да изпитам любов към него. И в следващия момент усетих вълната, която почна да преобразява не само моето коте, защото моето коте е велик дух. Гледаш го обикновено коте, но всъщност там стои велик дух, който работи зад нея. И този дух започна работата си с животинското царство. И ето, значи, пример за това как работи Инзола. Как не само в отношенията между двамата в андрогинната двойка, но и въобще в отношенията с всичко заобикалящо. Любовта, нали, на практика го видях как може да промени. И това е голяма сила. Голяма сила, голяма отговорност. Затова ще почакаме още малко до свободата, но стъпка по стъпка доближаваме до ключа и до портала на клетката.